е някъде тук? Това е Маугли. Със сигурност. Гледайте внимателно. Това момиче Маугли живее в гората. Ако можехме да я хванем, ще я хванем. Винаги успяваме. Приятели, не мисля, че този път ще успеем. Добре, да тръгваме. Взе храна. Да затворим. Добре, всички в колата. Разбирате ли колко сериозно е това? Аха! Приятели, трябва да се отнесем много сериозно, защото ако я хванем, ще станем много богати. Сериозно ли? Да, сериозно. Ако хванем това момиче Маугли и я заведем в музея, те ще ни дадат цял милион долара за нея. Вау! Хей, спрете да се вълнувате. Нека се захванем за работа. Добре, страхотно. Взехте ли капана? Да. Добре, браво, сложи го в колата. Дима, ти взе ли плодове и вода? Да, ето. И така, какво чакате? Хайде в колата! Да, да хванем момичето Маугли. Вече виждам как ще живея като милионер. Това е лоша идея. Аз не виждам как ще хващам някакво момиче Маугли. Всички сте страхотни. Сложихме всичко в колата. Да тръгваме. Да поставим капана сега. Побързайте, преди да се стъмни. Хайде, хайде, побързайте. Тук, тук, тук. Къде? Тук, тук. Добре, сега ми помогнете да закача този капан. И още нещо. Има диви плодове. Така че хайде, ти и ти, отидете за ягоди. Диана, нека опитам аз да го хвърля. Да, хайде, хайде, хвърляй! Едно, две, три! О! Хайде, по-бързо, по-бързо! Настя, чули това? Да, чувам нещо. Диви ягоди. Да, ето, май ги намерихме. Приятели! Готово, направихме го. Хайде, хайде! Приятели! Да не си поудяла, това е диво растение, ще се превърнеш в Маугли. Наистина ли? Всичко вече е готово. И аз съм готов. Чуде се как това момиче Маугли изведнъж ще се оплете тук. Лейла, боже, не виждаш ли? От тук ще я подплашим и готово, хваната е. Милиони долари в джоба ми. Да, да. Кати, Настя, намерихте ли тези диви плодове? Да, успяхме, ето ги! Страхотно! Добре, приятели! Тихо! Усещам как вече ни наблюдава от някъде! Даяна? Какво? Не взех никакви плодове със себе си, а вече съм гладен! Дима, сега ли? Добре, върви ги вземи, но много бързо! Не можем да пропуснем момичето Маугли! Дима, моля те, побързай, или скоро ще се стъмни и няма да имаме шанс да я хванем. Хайде! И така, ще ям нар и банани. Настя, не са ли ти много? Добре, да хранихте ли се през последната година? Хайде, трябва да спечелим тези пари. Тогава ще може да си купувате банани, какво ли още не. Но сега задачата ни е да хванем момичето Маугли. Ясно? Шш, тихо! Тя е някъде тук. Момчета, това определено е Маугли. Гледайте внимателно. О, този звук дойде оттам. Да отидем там да видим. Маугли е! Добре, приятели, трябва да изплашим от тук, така че да попадне в нашия капан. Ще крещим много силно. Едно, две, три. О, чухте ли това?
Това е Маугли! Какво чакаме? Бързо! Да я хванем! Да, сега ще хванем! Е, Маугли, внимавай! Откраднала е бананите! Да я хванем! Да бягаме по-бързо! Бяга! Видяхте ли колко е бърза? О! Да! Е, защо не я настигна, Дима? Нашият милион избяга и ни взе бананите! Да! Трябва да я намерим! Момичета, вероятно няма да я хванем. Видяхте ли колко е бърза? И как летеше по клоните само? Трябва да я хванем! Казах ви, че това е лоша идея. Няма да я хванем. Съгласна съм, трябва да се приготвим по-добре. Не можем да я хванем с голи ръце! Дори капанът не проработи. Да се прибираме. Да се прибираме. Е, добре, ще се подготвим, ще направим още капани. Ще вземем много стръв и утре ще се върнем тук. Да, хванем! Да! Хайде, да вървим! За всичко е виновен Дима! Не, Дима не е виновен! Да, всичко е заради Дима! Знаете ли защо? Дима изобщо не ни помогна! Направихме всичко сами! Момичета, какво говорите? Вие тичахте бавно! Ти тича бавно! Какво? Луд ли си? Не бягахме бавно! Дима изобщо не ни помогна! Наистина, момичета, направих всичко по силите си! Не! Разбира се! Дима е виновен! Добре, трябва да се върнем и да направим повече и по-надежни капани. Да! Тя е много хитра. Ето, Дима, вземи и го сложи някъде. Хайде, направи нещо вече. Погледни го, тича бавно. Ще хваща Маугли. Да, бе. До сега да имахме милиона. Никога няма да получим този милион. Не, няма. Добре, как допусна това да се случи? Не мога да го разбера. Защо не я хвана? Ти нали си футболист? Футболист. Добре, затворете вратата. Хайде! Добре, това беше. Трябва да се приготвим за утре. Да, утре вечер излизаме на лов. Ще направя капаните. Страхотно! Трябва да я хванем. Можахме да я изпуснем. Да, как? Сега дори искам повече да я хванем. Ще мисля за нея и къде избяга с нашите банани. Добре, момичета, какви други капани можем да измислим за тази Маугли? Не знам, но имаме нужда от по-добри. Слушайте, имам идея. Ами ако тя харесва сладки напитки, може да й купим кока-кола и да я оставим там. И когато отиде, ще хвърли мрежата над нея. Имаме нужда от много лакомства. Тогава трябва да купим повече неща. Да. Приятели, не може ли да я примамим по приятелски начин? Да, добра идея. Как по приятелски? Тя е много дива. Мисля, че нищо приятелско няма да работи. Добре, значи имаме нужда от нов план и много добър боен дух. Да, ние не се страхуваме от Маугли. Да, не се страхуваме. Ще хванем тази Маугли. Да, не се страхуваме. Да, ние сме силни. Боже, тя сякаш се появи от нищото. Видяхте ли това? Видяхте ли? Трябва да бягаме от тук, сега. Как може да бягаме? Трябва да я хванем. Не, няма начин. Махаме се от тук. Уоо!
бягаме! Побързайте с вашите харесвания и се абонирайте за канала ми. Аз и приятелите ми ще се опитаме да хванем тази Маугли.